се срещнат мощта и силата на Табаков срещу техниката на Георги Ванчев. Време. Тук е едно класическо изпълнение. 4 точки за Асен Табаков. Спарцалите и ги изморям. Тази среща няма да има решение по точки. Тази среща е до туш. Може да се борят до утре сутринта, ако искат. Трябва да има победител с туш, както е било далечните години по Алайте. Дан Коло се е борил по 5-6 часа. Това са съвременните Дан Колоси и те трябва да умеят да го правят. Една дъщеря предизвиква майка си да се сборят. Няма да е лошо и тази среща да я видите, след тази ще ги сбориме. Меган Панчева предизвиква майка си, майка и се бореше едно време. Но да видим дали ще може да устиска на младостта. Ето, ето, техниката не деля над силата. Кожко спрен сега! Тогава за ги
с което спечели и златния пояс. Браво! Други Ванчев. Призор от европейски световни първенства. Обърни се и ти към нас, като го поздравяваш. Към нас. Добре, прекрасно. Айде, момчета. Браво!